da gleda Hoćemo da gleda kućančito galiba. Čekaj. Idi prikoči. Šta tu ima? Ništa, Mila. Stop. Кой им върза тия спанджен? Ти? Аз? Ти ги приготви за гости. Аз ще път за гостя, но не се гледа майна. Да, бабушка. Няма, аз ида червена дядо панделка. Банчо. Червена панделка река да има. Тук иди, тази Банчо. Дядо Банчо, иди. Тук иди. Тук, да. Тук иди. Ето. Да покажем на мама. А? Да покажем на мама какво правим. Чакай, що не искаш? Дай, какво не искаш? Еми, той е тук, ето. Ти ще го хванеш? Виж. Не. Не бъде кученце. Кого търсите? Стоп! Да му казвам. Да го бяга от него, казва и да му казва стоп. И той спира. Стоп, стоп. Беше за дядо, няма стоп. Ей, вижте стоп. Стоп. Ама хем го изстрах, хем стоп. Викай стоп. Ай, викай Стоп не стоп. става, Яна. Стоп. Не, то спира. Стоп. Горе, ми си изкопай. Ела тук, ела.